Здравейте, приятели! Подготовка на едно геранче 34 метра. Да го чистиме и тук са влизали преди други хора, но нещо не са имали помпали, не го знам какво що, а ние отиваме да го довършим. Дигай! Бало, това не му се види края, бе. Гледам. Няма се признаваш. И аз светни отдолу да видим колко това кружката нагоре светни. Бало, майка. Колко метра е този геран, бе? Около 30 и няколко метра. Бало, айде дърпам. Чакай, секунда. Ако си измори, почуви малко 2 минути. Отдълж? Отдълго, почуви малко. Свети у средата. У средата свети. Така. Колко има още тази стълба додолу? Мисля, че водата стълба. Водата ли? Браво. Значи додолу, че слезеш. Да. До последното. До последното е. Пускай ми това въже, бе, да ви това въже. Пускай му въжето. Приключихме деня с изгореме едната помпа, тая Сандокана се напълни с песък сигурно, няма да го гледаме, че са накъсно. Идваме, кога бе? Онеделя ли че идваме? Онеделя идваме да го изедеме кладенец. Какво да правиме? Това не е късмет. Това ме защо идвам с ремаркето, а не с буса. А в буса имам инструмент. Ето. Който иска да прави икономия, еде дърво. Здравейте, приятели! Отново сме в Гложене. Този път сме с две помпи, защото този геран е 34 метра и отиваме да го разбереме какво му е състояние. Така, дръж тук. 5 секунди. Давай сега тук. Шишето. Давай. Върни камерката. Шест секунди. Дръж. Така, къде да фърляме тази вода да не ти такова? 6 секунди. Шишето се напълни, кофата за 5. Така да дойдем да гледаме дали ще падне. Ти нали го засече това или не? Не съм. Аз на видеото съм го засекал, ама. Да не го... Колко е секунди? Сега че направя най-мото трябва да засичиш. Като стане една минута го пускай ти, че така няма записан. Какво да пускам? Секундомера. Давай. Давай. Айде, една минута е минала. Този варел се напълни за 4 минути 200 литра. Мислиме, че е варела. Това е на пресекулки с дамарите. Дърпа, приключва, дърпа, приключва. Сушината ще го измериме веднага колко има. Това, този геран има повече вода, отколкото имат сондажите, дето сме в Гложене. И сега ще му правим процедури. Отстрани ще му сипваме филц и ще видим каква тръба, ако намериме тук, ако не трябва пак да идваме. Сега намалява, след малко и пак за 4 минути се пълни целият бидон. Това е дебита истинския на този кладенец. Това го тегли това го тегли и спира, тегли го, но това ти е дебита на кладенец. 70 куби, колко го ще сливи? На 50 литра за минута. От 3,40. Геранчето го приключихме. Сега, покажи тия пръстени тук. Вътре пичовете, къде са идвали, ела по-насам, са служили колко пръстенела, да кажеш какво са служили. Он е умрело студ, що... Колко пръстена имаше от тия там, къде са? 3. 2 такива и едно такова. 3. Служили се така. И едното го излъга стопадно. Хората обичат да пият и дали им пари човека, няма да казваме кои са, няма значение и са остали работата така.
Значи, идваме, сега водата е 72 кубика, там във видеото го имате. Идваме тук, човека трябва да намери филц, защото долу е направено геранище. На колко метра е геранище? Показвай го и той да казва. Около 4-5 метра. 4-5 метра от тия пръстените къде настрани е геранище. Човека има тук къща, близко до герана. След години може да се разшири, не се знае. И идваме тук, ще правим второ видео, как слагаме тръбата и засипваме с филц всичко. И връзваме тук с едни шини, че ги видиме долу, това да не се размести. И човека да му се направи герана като хората. А тия пичове къде са работили, няма да ги коментирам. Ние си работиме по нашия начин, нали така? Айде, нещо да кажеш? Няма нищо. Кажи колко време седе в водата. Бая време седех. Защо? Защо не ме слушаш? За никакви глупости. Не ме слуша. Чао от Гложене!